Името е Йешуа. Юд, Шин, Вав, Айн. И буквите в него. В името Йешуа, което е често използвана форма на името на Исус, на иврит, арамейски, няма буквата Хей. Той го правя за 40 път. Няма Юд, Шин, Вав, Айн, Хей. Йешуах да е. Защо? Няма. Тоест, качете Юд, Шин, Вав, Айн в Google Translate, че видите, то пише само Исус. Я напишете след това Юд, Шин, Вав, Айн, Хей и ще видите, че това е вече спасение. И в Исая 45 глава Хашем, Юд и Кей, Вав и Кей казва: аз съм Хашем и освен мене няма друг спасител. Няма друг Бог, няма дори подобен на мене и няма друг спасител, освен мене. Формата на името на Йешуа на иврит на арамейски няма буквата Хей. В името има буквата Юд. Юд, Шин, Вав, Айн, Айн. Това го отличава от името на Яхошуа бин Нун, който е бил Ошия и Бог му дава Юд и Хей. Две от буквите си от тези сфероти, които са в цялото творение. Затова се казва там, че след мен ще дойде и по-голям пророк, макар и за малко, и това е бил Яхошуа бин Нун, който го каза Моше Рабейно. Значение на липсата на Хей в Юд, Шин, Вав, Айн, Йешуа. Липсата на Хей означава, че Йешуа е по-скоро лично име, а не директно свързано с божественото име, божествено провидение, шехина и благословение. Както това нещо е при Авраам, първо то е Алев, Бет, Реш, Мем. Бог добавя Хей, той става Абрахам. Сара, Шин, Реш. Юд става Шин, Реш, Хей, Сарах. И Йешуа бин Нун, Ошия, става Ях Хошуа. Тоест, при тях има Божие провидение, при тях има Раха Кодеш, при тях има Шехина, Божието присъствие. При Исус в еврейските месиански библии на иврит е записано ясно Юд, Шин, Вав, Айн, което си означава просто име. Това е подобно на тези библейски имена като Авраам и Сара, които също нямат Хей и са просто имена. Бог добавя буквата Хей на двамата и на тримата. И те минават под благословение. В месианските преводи текста името на Исус обикновено се предава само като Юд, Шин, Вав и Айн, което просто означава Йешуа и е само едно име по гръцки, по български и руски Исус. Нищо повече. Няма буквата Хей. Т.е. няма никакво благословение. Затова и он е там некой отгоре от небесата му казва върху това моето благоволение. Правите ли разлика между благоволение и благословение? Барух Хашем. Амен.